Имам въпрос. Случвало ли ви се да сте поканени на сватба и да нямате никаква идея какво да подарите на младата двойка? Знаете, че това е едно много важно събитие и всеки един от гостите гледа да изпъкне с оригинален подарък, но това не винаги е лесна задача. Имам обаче перфектното решение за вас. Това е мини вселена в орехова черупка на Анистик. Орехът сам по себе си е много важен символ на здраве, дълголетие, мъдрост, устойчивост и семейство. А в комбинация с елементи, които са с лично значение за своите притежатели, се превръща в нещо наистина специално, което никога няма да бъде забравено. Мини вселената може да бъде изцяло по ваш дизайн, като можете да ми изпратите снимки, по които да се водя, а ако нямате вдъхновение, можем да обсъдим заедно всички детайли, така че да стигнем до перфектния за вас модел. Могат да се включат всякакви елементи, които са с лично значение за двойката. А най-хубавото е, че дори и дълги години след събитието ще им остане като една своеобразна капсула на времето, която всеки път, когато си я отворят, ще им носи същата енергия, емоция и заряд, като от деня на техния най-специален момент. Ако искате и вие нещо подобно, свържете се с мен и с най-голямо удоволствие ще обсъдя с вас всеки един детайл, така че да се получи най-перфектният подарък и да успеете да изпъкнете сред абсолютно всички гости. Винаги се радвайте на малките неща в живота.